Белтъците се разбиват с 2/3 от пудрата захар. Прехвърлят се в купа, прибавят се останалата пудра захар, брашното, смлените бадеми, настърганата лимонова кора и канелата и се разбърква до хомогенизиране. В тава, върху силиконов килим или хартия за печене се оформя блат с диаметър 24 см. Пече се в загрята на 180 градуса фурна за около 7-8 минути, докато придобие светъл кафяв цвят. По същия начин се оформят и изпичат и останалите 5 блата, след което се охлаждат. Крема се приготвя като 2/3 от млякото се загрява заедно с захарта и разполовената шушулка ванилия. Жълтъците се смесват с нишестето, останалото мляко и рома и се разбиват с телена бъркалка. Към тях се налива топлото мляко. Сместа се прехвърля в касерола и се готви на котлона при постоянно бъркане, докато се сгъсти. След това се охлажда много добре и се разбива. Маслото също се разбива добре. Половината от крема се запазва за декориране, а останалото количество се разделя на 5 равни части. Тортата се сглобява с помощта на регулируема форма, като се редуват блатове и крем. Завършва се с блат. Кайсиевото сладко се затопля, заедно с рома и с него се намаза последния блат. Тортата се оставя да престои 2-3 часа в хладилник. Пудрата захар за глазурата се пресява и се сипва в купа. Добавя се смесената с топла вода глюкоза, като се пърка постоянно. Накрая се ароматизира с бадемовата есенция. Тортата се покрива с глазурата, като малка част от нея се смесва с какаото. Какаовата глазура се слага в пош. С нея се рисуват кръгове върху тортата и след това се драска с дървено шишче, така че да се получи каре. Тортата се завилва с част от заделения крем и се панира с филирани бадеми. С останалата част от крема, с помощта на пош, върху тортата се оформят розички. Готовата торта се оставя да престои няколко часа в хладилник.